Направо вече записва. Ето Краси си прави басейн, шалда, бакър, 200 златинки съм изкарал, 200 грама съм изкарал, 300 инжектора съм взел и сега ето инжектора на Бай Дражо. Работи! Смучи, работи, Браво! кърти зъби и така нататък. Помпа, 2 тона райдър. Драгичката малко като за пръв път. Просто не очаквахме, че толкова много ще фърне отгоре. Това камъче не е попаднало там случайно. Просто водата е толкова силно, че вдига стелката и мрежата. И тук е един улей допълнително. Удобно легенчето за пробата. И се връщаме при Бате Краси Фискърса. Не, значи новото му име е Бате Краси двуцоловия инжектор. Не знам дали може да чуете това засмукващо. Ох, как само смучи, все едно сърба топла супа шкембе чорба. Не знам дали се чува. Няма начин да се чува. Не ги го прави. Ох, бат Колю!